Jawohl. Teda ti uvažim sa Vitetke. Je, kak se? Ej, dobre, dobre, gledam se, bebet, tamo. Dobro utro. Dobro utro. Draži len i uspeh. Podobno. Merci. Каква модификация се бъде? Ойс M10 TR, защото е с 120 кот. Не, такива никога не съм ползвал. Само пържули и... И кибачите. Привет. Добро. Как е? Екстра. Прагове на сам, прагове, редете се! Пак си е толкова тежко. Да, ма си взел 2-3-5. 2-3-5, да. Сих на кюкас? Да, не. Продължавам да си лягам. Добър успех! Браво! Браво! Да кажем, че не е точно моя евент тук, но всичко е за спорта. Иначе бях на по-широк аз даже. Аз бях с ендуро гуми доскоро. Остана. Айде, не остана? Не, не го никъде. Ага. Айде. Давай. Браво. Да бе, това ти кам съвсем и надолу и на кълта направо парзаляха жестоко. Ама няма значение, да? Всичко експеримент в крайна сметка. Вземи бира и ела. Да. Ние си носим едни шопчета такива. На върховете си ги пием. Изпиваме си магнезия, алкохол. 1,49-47, аз съм 48. Мен ме засекла с една секунда. Да, виждала съм. Тя ще суши на това.
Противата е на това място. Нещо по изчерната. Ма, сега като се наемам, как ще се спускам надолу? Вече се отбием нека. Я ти останава от кола, малко батерия за надолу. Браво, Мити! Е, какво да му снимам надолу? Аз надолу. Ще дойде ми на купа Мургаш. Браво, е. Как? Взема награда. Първо място, Десислава Цветанова. Браво! Час 16, брат. Не, човек. Ните, драго ми беше, супер беше ивента. Очакваме кажа. Всичко добро. Никого. Всичко се познава с Бойко. Приятели, благодаря ви, че бяхте с клипа.